автомобил бе? Он е червения там. И на къде се движите? Аз излизах от стъкло, просто съм виновен. Аз гледах, че няма никой. Откъде скочи, то не можах да го разбера. Имаше дистанция, той беше от татъчи. И аз докато излязах и се цапърдосвахме. Не можах. Само един човек ли откараха в болница? Нямам представа, бе, че. Нямам представа. Вие сте инвалид, по принцип. Инвалид съм, аз шофирам. И просто излизате от Щърклево и не сте видели автомобила? Аз гледах и видях го, че над 100 метра, към 100-200 метра и викам, ще пресека. Аз докато последния момент то се оказа до мен. Или аз не съм видял хубаво, или той е карал превишена някаква висока скорост. Не знам как стана. Не можах да си го обясня. И как се удряте? Той странично ли ви удря той вас? Да бе, отстрани удари патерците бяха на вратата, щупили се. Странично. От към шофьорската страна. А пък неговото обратното. Оф, ей. В тая другата кола колко човека бяха? Освен жената, която е откарана и шофьора? Не знам, аз се паникьосах и не гледах подробности. Алкохол на водачите има ли? Няма. И двамата нямаме. Това не е вашето? Което? Да. Русенска телевизия това? Да. Колко човека бяхте в автомобила? Четири души бяхме. Майка ми и братовчетка ми с дъщеря си. Четирима бяхме. Идвах от Русия, пазарвахме колата пълна. Нормално си идвам. С нормална скорост, без 160 има тук. И изкочи, даже пред малко имаше двама души. Вика, той се губи за съзнание, не помнял нищо. Въобще си, даже на стопа май не спря. Изкочи изненадващо пред мене. И като го ударих, вече са отклони колата. Колко са пострадалите? Кои са? Майка ми се оплаква от врата и малката има цепнат на челото. Откарани са и двете в болница? Да. Детето колко годишно е? 12 или 13 ще го излъжа. Има малко рана на челото. Причината според вас? Защем пътя. Причината е много ясна. Той стоп има там. Той, ако не спреш на стоп, къде ще спреш?